Здравейте, приятели! Днес ще играем на Грани. Извинете, че не се вижда цяла екрана. Това е добре. Защото това е на компютрите винаги има някакво интер. Няма го за телефон, казвам ви. За телефон няма такова нещо. Такъв трейлър или какво е това интермай. Ето така гледно образно изглежда къщата на Гранушка. Много грозно. Мога да я опиша само с една дума. Грозно. Това видео може и да не е за деца,